Здравейте, аз съм Веселина. Днес ще ви разкажа за необичайните и резки аномалии във времето в моя роден град Пловдив. Кратки и на пръв поглед незначителни случки и наблюдения, свързани с внезапните температурни прищевки на времето, които според мен са породени именно от климатичните промени. Разбира се, аз имам свое мнение по въпроса, защо се случват тези промени, както и какво можем да направим, за да помогнем на себе си и на бъдещите поколения. Надявам се да ви е интересно и приятно слушане. По принцип, климата тук в Пловдив е преходно-континентален и се характеризира най-общо с топло лято, суха есен и мека зима. Често явление са мъглите. Понякога сутрин са толкова мъгливи, че човек не може да вижда на повече от 3 метра. Странно ми е, че откакто се помня, не съм виждала много висока снежна покривка, а възрастните хора ми говорят, че когато били малки, зимите били студени, снежни и дълги. За мен температури от минус 15-20 градуса звучат страховито и не мога да си представя, че в днес топлия Пловдив през зимата хората са се чувствали все едно са в ски курорт. Как ли е протичал живота тогава? Как са отоплявали домовете и работните си места? Как са проправили път снежните преспи децата? Как ли са ходили на училище? А това се е случвало само преди 50 години. Днес сезоните са различни. Мека зима и като че веднага след нея парещо горещо лято и нещо подобно на есен до края на ноември. Като че се губят сезоните и по-точно техните граници. Пролета почти я няма. Дърветата се раззеленяват за седмица и вече става горещо. Прави ми впечатление, че когато вали за кратко се изсипват огромни количества дъжд или пък направо градушки. Аз съм чела в книгите, че пролетните и есените дъждове са траяли по една седмица. Тихо и кротко, както казва Елин Пелин, за да напоят хубаво майчицата земя. Всъщност какво ще се случи с насъжденията, от тревите и дърветата до тези, с които се прехранваме? Дали пък на място на кестените, тополите, брезите, не след дълго ще виреят палми, маслини, портокали, както е в южните ни съседки? Това, мисля, няма да е проблем, но какво ще стане с житата и другите безценни култури, които отглеждаме тук от хиляди години? Всъщност климатичните промени ще се отразят и върху цялата ни култура. Облекло, храни, тъй на сградите, в които живеем даже. Сега си спомням за една мъничка и незначително на пръв поглед история от миналата зима. Беше януари месец. Мисля, да, бях втора смяна на училище, а този ден беше изключително студен. Преди да тръгна, бях до кварталното магазинче, за да напазарувам. Като се прибирах, ръцете ми бяха толкова вкученени от студа, до такава степен, че едва успях да отключа входната врата. Пръстите ми бяха посинели, а по пътя се подхлъзнах и паднах върху замръзнала лъква. За моя голяма изненада, на следващия ден температурите бяха сравнително високи и нетипични за зимата. Все едно беше пролет. През юли ми направи впечатление пък, че дневните температури рязко се променяха от горещо към хладно и някакси все се оказвах неподходящо облечена. Семейството ми има къща в село Конуш, което се намира след Асеновград в подножието на Родопите. Там времето също е изключително променливо, без никакви признаци за това. Ту пече, ту вали, духа. Не си спомням като малко такива прищевки на времето, а може и да не са ми правили впечатление, но е факт, че нито в природните описания в книгите, нито в разказите на възрастните има отпечатъци за такива особености. Да не говорим, че думата климатик в българската литература до 80-90-те изобщо не се открива. Днес без климатици не можем, поне в Пловдив, и това е явен знак, че са настъпили сериозни промени, които ще се отразят не само в нашия бит и култура, но и във всеки план на човешките дейности по целия свят. Икономиките ще трябва да се променят спрямо това, което природата ще е в състояние да ни дава като ресурси. Например, дървесина, риба, месо, мляко, плодове, зеленчуци и изобщо всичко, от което човекът зависи. Друг голям проблем, свързан с климатичните промени, са новите болести. Астма, алергия, сърдечно-съдови заболявания и много други, от които страдат все повече хора, и млади, и възрастни. Това е много жалко, защото болестите убиват духа и болните хора в голяма степен не могат да развият своя потенциал. Ако се запитаме защо настъпват толкова резки изменения в климата, като хора на 21 век, веднага ще отговорим. Заради човешките дейности във всеки план, от обикновения бит и редовно използване на пластмаса за еднократна употреба, през ежедневното шофиране с личен автомобил до големите предприятия, бълващи черен дим в небето. Всичко това трови природата и предизвиква нейните реакции, защото всичко в нея е кръговрат. Мисля, че ние хората, поне за сега, постъпваме крайно безразсъдно спрямо природата и тя непременно ще ни отмъсти, защото тя е вечна. Осъществува отпреди човека и всяка нейна промяна ще е унищожителна за него. Затова трябва да опазваме природата, да спрем замърсяването, да компенсираме стореното с дейности, подпомагащи нейния кръговрат. В противен случай обричаме сами себе си. Благодаря ви, че ме изслушахте.